като бях по-малък. Се готвя за някакви състезания, ама сега 2-3 дена съм достатъчно. Пречи ли това на матч, който ти предстои? Пречи, да. От секса си изтощаваш хъбиш тестостерон, докато при жените обратното. Получават положителни такова от секса. А мъжете е обратно. При жените, които се бият, искаш да кажеш? Не, при жените спортистки, примерно, секса помага. При лека атлетика, тези другите женските спортове. Извинявай, не тренирам тези спортове, не съм много запозната. Докато при мъжете си е от голямо влияние. Има някои мои приятели направят секси по един месец и нещо преди състезание, като се готвят за някое голямо състезание. Съм чувал. Този краси, какъв учител се оказа? На кое място в секса подреждаш фелациото? На кое място? Да. Важно ли е за теб? Или не е задължително? Не е задължително. Не е задължително. А ти правиш ли френска любов на всяка жена, с която си легнеш, или си малко по-въздържан в това отношение? По-въздържан съм в това отношение. Не можеш да го направиш на всяка. Трябва да ми харесва много и да имам някакви чувства към нея. Не мога да правиш всяка жена. Кой е най-интересният звук, който издава жена по време на секс? Това е един въпрос, който го имаме в МБГ. Кой е най-интересният звук? Правили анкета, да, много интересни отговори. Не съм си мислил кой е най-интересният звук. Правят много звуци. Точно кой е най-интересният, не знам. Не можеш да го изимитираш. Не мога. Не съм жена. Чувства ли се някога разочарован от жена в секс? Да си легнеш с нея и просто да се съжалил, че това се случило. Чувствам се. Това в такива какъв жени, период които е било? визуално изглеждат добре, па в леглото не стават за нищо. Това в какъв период се е случило? Примерно, когато си бил на дискотека и си взел някой за вечерта? Не на дискотека. Случва ми се така, да се запозна с някой момиче, да излизам 1-2-3 дена, като правим секси, да не ми хареса и повече не се виждам с нея. Бил ли си с проститутка? Бил съм много пъти. Всеки имаше без. Много пъти? Да. Ти си хубаво момче, защо трябва да си вземеш проститутка? Като съм бил в чужбина, какво да си вземеш? Не мога да се запозна с някой момиче. Хубаво съм, разбира се. Викаш, там момичета не са толкова лесни, колкото са тук. Тук лесни ли са жените? Не, в България по принцип са доста лесни жените, колкото в чужбина. Няма по-лесни от тук, според мен. Колко време ти трябва? Може би ми се струват лесни, защото знам езика и мога да си контактувам по-добре, а навънка не мога да го правя. Заради това мога ми се струват по-лесни. По принцип в България има много хубави жени и много лесно може да си намериш гадже, докато в чужбина, като съм бил, много рядко виж някой красива жена. В тези страни, където съм бил аз. Ти ли ги напада жените или те теб? Повечето пъти аз ги нападам. Ако ми харесва. Колко време ти е нужно в България, след като са толкова лесни жените? Колко време ти е нужно в България да отделиш, за да свалиш една жена? Зависи от момичето. Как така зависи от момичето? Зависи всякаква е тя. Руси или черни предпочиташ? И двете ги предпочитам, ама черните повече. Предпочиташ брюнетки? Да. В момента имаш ли си приятелка? Не, нямам си. Това също да го запишем, да го чуят всички дами. Нямам си приятелка. И не искам и да си имам. Не искаш? Не. Защо? Каква е причината? Трябва. Само ме ядосват и ме натоварят излишно. Не мога да се тренирам, не мога. Като си с някоя момиче и просто зависи от нея. До сега, които съм бил, всяка една жена те натовара по някакъв начин, постоянно. Трябва да си с нея постоянно да й обръщаш внимание. Аз имам други ангажименти. Сега в момента съм на такава възраст, че не мога да се държа като женен човек. По-добре да нямам на този етап, защото и за нея ще е гадно и за мен. Само ще я лъжа, ще е такова. Ти бил ли си с мъж някога? Не. Аз напоследък се запознавам с мъже, които са гейове, а изглеждат точно като теб. В смисъл мъжкари, с мъжко поведение, да, но се оказва, че са гейове, което е много странно. Може. Затова те питам. Не съм била с никога. Краси, добре ли ти плащат за един матч? Не. Парите са почти... Аз дори да не се бия в България даже за пари, бия се за удоволствие и го правя заради приятелите, защото ми харесва. Добре, ако ти предложат двойно или тройно повече, за да се легнеш с някой мъж, ще се съгласиш? Зависи от парите. Колко пари са? И какъв е мъжа? Ако е багата, да кажем. Багата. Не, няма си легна. С приятели не би си легнал.
Това са глупости. Добре, да каква сума горе-долу? Примерно предлагат ти едно 50 хиляди лева, за да си легнеш с някой мъж. Ще го направиш? 100% си легна всеки за 50 хиляди. Мислиш? Да, що не го направя. Нали, аз ще го такова, няма той да ми прави нищо. Знае ли човек? Кажи ми, към какво се стремиш в момента? Какво е твоето... Каква е твоята мечта? Какво искаш да постигнеш? На първо място. Продължавам да тренирам, да се готвя и да се бия някъде в чужбина. То е ясно, че семейство не искаш, това го разбрахме вече. Не, искам семейство, но на този етап не искам. Искам да се бия в чужбина, да тренирам, да излеза навънка, да правя победи и така. Аз много се впечатлих от твоята татуировка. Тази и тази. Може да я снимаме. Това е името на майка ми, си. Да, това е името на майка ти. И това е Исус. А тази Исус Христос. Имаш ли още татуировки? Фен ли си на това? Имаме тук още едно. Би ли си татуирал името на някоя жена? Никога. Това е грешка, нали? Да, голяма грешка. Има някой си го правят, но аз не бих си направил. На майка ми да, защото тя ме е родила и ми е майка, ама момиче. Какво ще пожелаеш на нашите зрители? Пожелавам на зрителите най-вече са живи и здрави. Ако са спортисти да тренират, по 2 часа на ден. Нали да, така може вече? по 1 час, защото тренировката е здраве все пак. Всеки човек, който тренира, се чувства по-добре, по-жизнен. Му се прави всичко. И това е. Аз ти пожелавам пък да станеш световен шампион. Мерси. Аз съм си го пожелал още малко. Наистина ти го пожелавам. Определено имаш качествата, доколкото знам, си един от най-добрите в тази област. Не, и се надявам това да се случи с теб. Сигурно. Много ти благодаря за това интервю. Yes. Това беше гостът ми за тази седмица. Другият път съм подготвила една истински устата жена, на която никоя тема не е чужда. Дори напротив. Това обаче може да чуете само, ако гледате неудобно и следващия път.